Сега продължаваме с кризата в Близкия изток. Правителството на Израел одобри споразумение за спиране на огъня в ивицата Газа, което включва размяна на заложници за палестински затворници. Според договорката между Израел и палестинската групировка Хамас, най-малко 50 жени и деца, отвлечени в ивицата Газа, ще бъдат освободени по време на 4-дневното примирие. В замяна Израел ще освободи 150 палестински жени и деца от своите затвори. За всеки следващи 10 освободени заложници, паузата в боевете ще бъде удължена с още един ден. Споразумението включва още допускане на хуманитарна помощ в Газа, а Хамас трябва да осигури достъп на Червеният кръст до останалите отвлечени от групировката. Споразумението е издействано с посредничеството на Катар, нещо за което много пъти вече сме говорили тук. Роля имат обаче и Съединените американски щати, прощавайте, уважаеми зрители, да чуем кратък отказ по темата. Казват ми колегата, че не можем да чуем този отказ. Затова си влизаме в разговора тук в студиото, заедно с Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи, Любомир Кючуков, дипломат и бивш министър на външните работи. Здравейте и добре дошли. Заместник министър. Бяхме колеги също. Да, били сте колеги. Ма ние сме ви събрали точно както трябва. Господа, от цялата тази информация, която прочетох и на нашите зрители, може ли да стигнем до по-далечната оптимистична прогноза, че примирие може да настъпи трайно, а не само в определени броени дни? Не смятам, че можем да говорим за трайно примирие в момента. Това примирие беше постигнато след много сериозен натиск от страна на Съединените щати към Израел, които при всички положения биха искали минимално да забавят своето настъпление по няколко причини. Основната причина, разбира се, е приспирането на военните действия. Хамас може много по-лесно да се прегрупира, да използва тези тунели, които е прокопала, за да премести и заложници, и да премести свои сили, за да може да оказва по-средно съпротива. Също така, пропускането на хуманитарна помощ предизвиква също притеснение в израелската армия, защото ясно е, че голяма част от нея, ако не и цялата, ще бъде разпределена под ръководството на Хамас. Все пак те ръководят от вече много години ивицата Газа и ежедневието на палестинците там. Другото, което е, че вероятността тази хуманитарна помощ, това, че това е медицинска, да стигне по-скоро към бойците на Хамас, отколкото към крайните нуждаещи, също има притеснение. Затова, според мен, това примирие е важно, но в крайна сметка, според мен, е точка в полза на Хамас в този конфликт, защото всички положения те вече биха искали да освободят част от тези заложници. Голяма част от тях са в голям риск. От друга страна, вече общественото мнение в света по-скоро е склонно да е съпричастно с страданията на палестинския народ. Така че тези заложници са черната точка в цялата политика, която в момента води Хамас в този конфликт. Господин Кючуков, как може да бъде установено трайно примирие? Каква е ролята на Съединените американски щати? И още един въпрос. Какво се случи? Ние нищо не знаем и сякаш забравихме покрай националните си тук въпроси с двамата заложници с български произход. Стана въпрос 3-1, за което се извинявам. Да. Първото, за да се случи изобщо решение на палестинския въпрос, първото е трябва да се прекратят бойните действия. И второ, трябва най-после да се пристъпи към това решение, което за всички е очевидно и което уж всички го подкрепят политически, с изключение на Израел и Палестина. На крайните фракции в Израел и Палестина става дума за две държави. Формирането на две държави, нещо, което фигурира в резолюциите на ООН от преди 75 години. Друго трайно решение няма. Въпросът е, че пътя до него все продължава да бъде неясен. Ролята на Съединените щати е голяма и трудна в момента, ако трябва да кажа, основна там, защото от една страна Съединените щати подкрепят Израел всячески срещу Хамас, от друга страна Съединените щати не искат те да бъдат въвлечени в един конфликт там, което на практика означава да се избегне регионализация на конфликта там, защото ако той се регионализира, това твърде вероятно ще доведе до някаква форма на въвличане на Съединените щати. И балансирайки между тези две позиции, мисля, че това, което беше постигнато в момента, е една крачка
говоря за това споразумение за 4-дневното примирие и размяната на заложници. Това не е крайно решение, то е епизод, но епизод, който може да бъде повтарен при нужда. В този смисъл то е важно самия факт, че се постигна някаква договореност, която да може да се използва за напред също. И по отношение на заложниците, това е също част от целия конфликт в Близкия изток. Това е вече от една страна мобилизацията, консолидацията, от друга страна рязкото нарастване на агресивността на крайните сили в ислямския арабски свят. Тук говорят тия, които симпатизират на Хамас. Това в конкретния случай са хутите, които направиха това отвличане на кораба. От тук нататък, естествено, всички усилия, които по принцип в такива случаи се полагат... Вие говорите за кораба. Аз ви питах за предишните двама заложници, за които стана ясно и обявиха и Министерския съвет, че са с български произход. И бързаха службите да им правят документи, да им изваждат Вижте, аз тук, за съжаление, имам доста резерви, че начина по който беше осъществено посещението на премиера Денков в Израел, по-скоро не помогна на тези заложници. Добре. Господин Керамечев, по повод заложниците, за които с вас говорихме, между другото, с български произход, които Денков като информация оповести след като се върна от Израел. И за кораба можем да кажем няколко думи, защото и там имаме българи, за съжаление, то двама. Да, тук трябва да направим паралел, да. Защото едните са с български произход, но нямат български документи самоличност, те са израелски граждани. А що се касае за кораба, то говорим за български граждани. Аз също бих разделил и вида заложници, защото заложниците, държани от Хамас, всъщност са с пряка опасност за живота им. Те се държат в тунели, постоянно има в бойни действия, тях ги местят. Видяхте, че имаше и загинали заложници от бомбардировките, докато при задържането на кораба, тук по-скоро говорим за задържане на кораб и екипаж, т.е. този кораб е принуден да пристигне и застане на йеменско пристанище. Екипажа е на кораба. Той продължава да извършва своите рутинни действия по поддръжка на кораба, но не е арестуван, тъй като и самите хути казаха, че ако няма израелски граждани или такива с еврейски происход, те ще бъдат по-скоро гости на Йемен, отколкото заложници. Така че при това положение на тях ще бъде забранено да слизат от борда, но ще останат на кораба, където имат вода, храна и няма пряка опасност за тяхното живот и здраве в момента. Тук е интересен фактът, че българските членове на екипажа са единствените членове на Европейския съюз. Тоест, България, според мен, тук би трябвало да използва и механизми на европейските институции, тъй като много трудно може да се преговаря, за разлика от, както се вижда, Хамас преговаря с Израел с подкрепата на Катар, с подкрепата на Съединените щати. Да, с хутите много трудно може да се преговаря. Те са в гражданска война от 8 години. Саудитска Арабия участва активно в тези военни действия. Те са по-скоро къснати от света. Тук, според мен, Иран би имал по-сериозна роля в подпомагане на разговорите с хутите, отколкото която и да е друга държава. Добре, понеже показаха и колегите на нашите зрители в момента Европейския парламент, премиера Денков се изправя пред европейските депутати в Страсбург. Ще участва в директен дебат с тях. Този дебат вече е започнал. 12-та поредна среща с европейски лидер. По традиция, след официалните изявления, депутатите имат думата за въпроси без ограничения. Очаквате ли и какво очаквате всъщност от този дебат, пряк дебат на академик Денков с европейските депутати? И можем ли ние да извлечем пък позитиви от този дебат? Дори и по темата с кораба. Както винаги в тези дебати, там ще има много въпроси, и то включително и неудобни въпроси от различните политически семейства, особено тия, които са в опозиция по отношение на управляващите в страната. Това, което за мен представлява интерес, е да научим
Какви са българските позиции, които до сега не сме научавали в България, откровено казано, по основните дебати в Европейския съюз? И аз мисля, че това ще бъдат основните и въпроси, които ще бъдат зададени на академик Денков, защото в момента тече изключително сериозен дебат в рамките на Европейския съюз, като на практика декларацията от Гранада от преди месец променя, бих казал, фундамент на Европейския съюз. Защото от съюз на ценности и на изпълнение на критерии, той вече се формулира като геополитически съюз. И разширяването като геополитическа инвестиция, което е доста по-различно. Има планове, това налага, т.е. промени в структурата, в договора за Европейския съюз, в начина на взимане решение, включително дали те ще бъдат с мнозинство или не във външната политика, отколко какъв ще бъде състава на еврокомисарите, защото те трябва да, евентуално да се намалят, колко ще бъдат евродепутатите, също при разширяване трябва да не се увеличат. След това, ключов въпрос, обсъжда се промяна в двете най-важни за България политики. На селското стопанство и кохезионната политика, което ще има пряко отражение върху средствата, които България ще получава. Все въпроси, при които в български условия, като че не сме получили до сега позиция. Добре, в момента всъщност текат изявления на председателя на Европейския парламент Роберта Мецола с академик Николай Денков и след това вече ще започне същинския дебат, който, уважаеми зрители, може да проследите в ефира на Нова Нюс. А няколко неща от речта на Мецола няма превод, затова ще цитирам без да излъчваме изявлението на Мецола. Приветства споразумението и пускането на заложниците и се надява за трайно установяване на мир в Близкия изток, в близко бъдеще, с оглед на тези стъпки, които имаме в момента. Първата тема обаче, която е споменала по въпроса за България, това е блокажа на България за Шенген и това, че испанското председателство ще направи всичко възможно за преодоляване на пречките. Възможно ли е? За пореден път зададен този въпрос. Само едно изречение да продължа тезата на господин Кичуков, с която съм съгласен. Просто естър, политиката, която водеше до сега България като страна член на Европейския съюз, трябва да приключи, защото наистина в момента се вземат фундаментални решения за бъдещето на Европейския съюз. Това, ако наистина вече решенията не се вземат с пълно мнозинство, а с квалифицирано такова, това би могло да нанесе трайни последствия на външната политика на България и това може да окаже също и фатално влияние върху приемането на Северна Македония в Европейския съюз в разрез на българския политически и национален интерес. Така че тук е много важно България да покаже самочувствие като страна вече от много години член на Европейския съюз и да покаже и зъби понякога, за да отстои своят интерес в общоевропейската политика. А що се касае до Шенген? И доколко испанското председателство носи наистина заряда да реши този въпрос? Аз продължавам да бъда скептично настроен относно пълното приемане на България и Румъния в шенгенското пространство. Продължавам да настоявам най-накрая да се оттърсим от тази наша упоритост и да започнем разговорите за частично влизане първо с въздушни и морски граници, както сме го обсъждали при вас многократно, и след това с сухопътите, но с пътна карта, т.е. с някаква перспектива като дата. Според мен това е по-вероятният сценарий. Ако ние продължаваме да упорстваме за пълно правно членство с всички наши гранични пунктове... И пак ще сме отвън. По-скоро това няма да се случи и ще бъдем... Да, по-добре да сме 20% вътре, отколкото 100 навън. Господин Кичуков, финални думи по този въпрос? Аз също мисля, че е по-добре, макар и малки крачки, въпреки че ако това не стане сега, след декември, общата ситуация за влизането на България в Шенген рязко ще се влуши. Тя ще стане по-лоша и ще се отложи за много дълго време. И аз все още считам, че има такава възможност, доколкото всички европейски институции са нашите съюзници там. Най-после и европейските политически семейства, говоря най-после, защото след социалистите и либералите, вече и Европейската народна партия подкрепи като цяло влизането на България в Шенген. Така че от тази гледна точка до последно аз мисля, че трябва да се работи.
работи активно. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за това, че бяхте тук. А сега, уважаеми зрители, слагаме финала на твоя ден. Обаче, останете с програмата на Нова Нюз, защото следим в ефира ни на живо дебатът между премиера Николай Денков и европейските депутати. Разбира се, в новините ще има и още подробности, но сега едно към едно на живо. Останете с нас. Хубав и спокоен ден.